И това сте включили от YouTube. Аз съм The Gaming of the Gaming. Днес снимам моето оцеляване. Да. В момента съм на Peaceful. Ще мразя тия зомбита. Сега преди малко намерих една много яка мина и сега ще ви покажа на вас. След така и да, сега отивам там. Така. Продължаваме надолу. И ето тук намерихме тази мина. Да. Горе. Сега намерих само малко кол и се качу да си направя факли. Ще събера малко руди. Само да ви кажа, че ще мога да почна да снимам, нали, клипове на CSGO. Ако искате да почна да снимам и на Minecraft и на CSGO, не се снимам на Minecraft, просто дали искате да снимам на CSGO, пишете в коментарите. Да. Горе нищо няма. Вау! Окей. Айрон. Ще си направя някаква пледа по Айрон брони. Нека гледна. 5 Айрон. Горе имам 8 съм сложил да се пъкът. Ху. Добре. Да се откъта Айрон. И пак ще се върна, нали, тук долу. Да. Така. Да, път ще си взема малко камък. Влизам. Сори, че клавиатурата не се чува. Така. Направо нови кирки, нали, лопати. И брадвели, бърка се. Класно. Така. Взема малко камък. Тук само да покажа, че тук си слагам разни работи. Смисъл tools. Тук ще са ми нещата от фермите, нали, тук са рибите. Така. Сега се връщам на мен. За да огледам какво има.
После шла там. Спрошу глянку. Так. Сандан падну. Что станет глянку? Раз их нет. Правда. Майкл. Видел, что это такое. Скорость направить к столбичке после моего скача. Это кто такая? Это учится кафе. Окей. What the fuck? Эй! Оп. Давай! Дай. Косу скопом. Так. Бачу. Още 9 Iron Brown есть. Да, лава искам да спра. Те не спирката. Така. Сега паднала в лавата и изгоря. Ще е бас пила. Мале. Стига, там написано. Искам да изгоря. Да изгоря малко левел. Трябва да намеря някакви полени диаманти, които ще опитам. Обаче аз не знам какво. Другия клип ще е пак, нали, ще се оставя и ще търся още руди, като не намеря диаманти. Не знам, това ще направя поредица, нали, от тия клипове. Да, поредица. Сега няма да намирам. Сега няма да мога да намеря, обаче другият или по-другия клип ще намеря. Да се надяваме. О, Gold. После ще се върна. И добре, значи, това беше от мен, както казах другия клип. Ще се опитам да намеря диаманти, разни други руди, някакви Gold, нали? И да, чао.